Добър вечер! Над Западна Европа ще продължи да се затопля, докато в централната част на континента се очаква слабо понижение на температурите. И на Балканите температурите ще се понижат, като захлаждането ще се усети и у нас. През нощта на много места в Южна България ще превалява. Минималните температури ще са между 8 и 12 градуса. Утре облаците и дъждът ще се изнесат на изток. Ще духа до умерен северо-западен, в Източна България северен вятър. Максималните температури слабо ще се понижат и ще бъдат между 16 и 20 градуса. Атмосферното налягане ще е по-високо от средното за месеца. И в планините няма да липсват облаци, ще бъде и ветровито. Вятърът ще е умерен и силен от северо-запад-север. Температурите ще се понижат и максималната на 1200 метра ще е 8 градуса. Опасността от лавини в повечето ни планини е значителна. Над западните и централните райони на Балканите ще е предимно слънчево. Най-топло ще е утре в Атина, 25 градуса. Над източната част от полуострова ще бъде облачно и на места ще превали дъжд. Под влияние на Атлантически циклон, над британските острови Белгия и Люксембург ще е облачно с превалявания от дъжд. Значителни ще са валежите и в западните райони на Европейска Русия. Дъждовно ще е над Украина, Беларус и Прибалтика. Над Пиренеите по-голямата част от Франция и Италия ще бъде предимно слънчево. Над Германия ще има разкъсана облачност без валежи. Повече слънчеви часове ще има над Централна Европа. У нас понеделник ще вали дъжд, като в северо-западните райони Централна България планините се очакват значителни количества. В Дунавската равнина и Източна България ще бъде доста ветровито. От северо-исток ще прониква студен въздух и понижението на температурите ще продължи. Във вторник ще бъде облачно, хладно, но без съществени валежи. В сряда облачността ще намалее, а температурите ще се повишат. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!